Здравейте хора, аз съм Бестилян и днес ще ви покажа какво беше бе? Как да си как да си т.е. как да снимате повече от 10 минути с Bandicam. Така, първо трябва да имате изтеглен Bandicam или чекайте се малко. Добре. Тук само това да... Тук пишете Zamunda. Ето. Zamunda. Ето я. И тук цъкате на банани. И както на мен не ми става на тези, на най-новата версия не ми става. Аз за това тегля, само тук да пиша. Ето. На мен не ми става да я карат на най-новата версия. Та ще ви покажа на... Това е малко по-старата. Така, теглите ето това. Това ли беше? Да, това. Чекайте, сега ще съм сигурен. Една точка, не, това беше мисче. Да. Така. Теглите това. Цъкате тук веднъж. Вече го имам. Цъкате веднъж. Два пъти по-скоро. Така, и е тук пак два пъти. И тук ще ви излезе на прозорец, цъкате Save File. И тук ще ви излезе един голям прозорец, къде го запаметите тук. Ето, направо сега ще ви покажа как да стане. Ама сега това няма никъде да си върна. Така. Тук така. Теглите си го после. Ако сте си го изтеглили. Така. Отивате в там, къде сте го изтеглили. Аз в Games мисля. Ето да. Bandicam, кой беше тази. Така. Отваряте. И тук ви излиза това всичкото. Така. BG Cam Setup. Така. Това си го теглите, само това нещо да видя. Сега ще върна. Да, ето ми пък. Трябва да тук да... Чакайте. BG Cam Setup. Така. Тук аз вече го имам. Така. Така, тук какъв език. Напред и после инсталиране и после като ще ви се инсталира в искате край. Така, и след като ви се инсталирало, така, това не го питам, влизате в ето KMaker Mozilla, ето. Така, влизате, ето го, ето така изглежда. Така, тук да, ето това го правите десен бутон, веднъж го натискате десен бутон, изпълни като администратор. Така, да. И вече вие като и тук това няма да ви излезне. Така, тук пишете си имейла, аз ще го напиша. Пише се на ръка. Така. Айде, сега какво правиш? Не се регистрира. Като администратор ли? Добре, трябва да ви стане на вас. Чекайте. Добре. Тук да го отворя така. Като администратор, сега тук трябва да... Така хора, и като го изпълните като администратор, на мен се намислям, пишете си имейла, вашия имейл адрес и тук Bandicam found but admin
Тук това го натискате просто като ви излезе на синьо, като си напишете имейл. Така и натискате. Така и натискате и вече ви е кракнат. Най-лесния начин. Така. На новите версии това няма да стане, въобще не се опитвайте. Тоест може по друг начин, но не и по този начин, по OK Marker няма да стане. Така. Това беше всичко от мен. Надявам се ви харесва клипа. Ако така, напишете нещо долу в коментарите, палец нагоре, абонирайте за мен и ще се видим в следващия клип. Не знам какво ще снимам. Добре и до скоро.